Здравейте, вие сте с предаването без формат. Заглавихме днешния епизод «Защо са строени пирамидите?». Ще се опитаме да разболим, може би, най-голямата мистерия на древния свят – египетските пирамиди. Възрастта на Хеопсовата пирамида надхвърля 4500 години. Изградена е от повече от 2 милиона огромни каменни блока между 2 и 30 тона всеки. Близо 4 хилядолетия Хеопсовата пирамида е най-високата сграда в света. Според професор Доналд Редфорд обаче, построяването на пирамидите не е било толкова колосално дело, колкото повечето хора смятат. Според направените изчисления, за построяването на Хеопсовата пирамида са били нужни от 20 000 до 30 000 работници за период от 23 години. Само за сравнение, издигането на катедралата Нотр-Дам е отнело около 200 години. Кой, как и защо е построил пирамидите в Египет? В студиото гостува професор Сергей Игнатов. Той е основоположник на египтологията в България. Здравейте и добре дошли. Благодаря, здравейте. Колко пирамиди са открити в Египет? Не са чак толкова много. Имаме регистрирани, за които сме сигурни, около 108. Да речем, може да са повече сега. Всяка година носи нова информация. Част от тях са в Куш, на юг от Египет. Но като се говори за пирамидите и цялата тази мистика, всеки свърза представата за пирамидите с Хеопсовата или с тази на сина му Хефрен, защото тя изглежда, че е по-висока, всъщност тя е на по-високо място в платото, в Гиза. И съм съгласен с мнението на Доналд Редфорд, че не е чак такова голямо усилие. Бащата на Хеопс, Снуфру, на него може да припишем три пирамиди. Само че, нека преди това да изясним какво е свещеното, сакралното значение на формата на пирамидата. Никакво. Какво олицетворява тя? Защо е избрана тя точно просто тази форма? Едно от предположенията е, че просто това са двата крайни, тя е вписана в двата крайни лъча, с които слънцето в пустинята, особено когато е на обед. И човек може да види там в маранята, когато се издига слънцето, и два крайни лъча, които се впускат, и всъщност пирамидата е вградена в тази светлина. Тъй като пирамида на египетски мер означава стълба. Пирамидата е стълба към небето, по която трябва да се изкачи душата на погребания фараон. Сега защо? Вече това е друга история. А самата дума, която ние използваме от гръцки произход, и става дума за едно сладкище, гръцкото вече от първо хилядолетие, и то от средата на първо хилядолетие някъде се появява по отношение на пирамидите тази думичка, и то прилича на нашите скалички, то е такова малко. Както думата обелиск също е сфредел. Просто това е една такава игра, но не е свързано с представата за огъня. Става дума, гърците не са насложили своята дума съзвучна с огън върху пирамидата. И египетската дума, която ние знаем, мер означава стълба. И проблемът е много, много, много сложен. Аз самият, като бях студент, се чудех, що точно са ги строили тия пирамиди. Какво се е случило от изведнъж такъв взрив в началото на Старото царство с това строителство на пирамиди, и след това започва да запада процеса на строителство след четвърта династия. Първоначално вярвах на разказа на Херодот, че Хеопс е хвърлил страната в бедствие, буквално, за да се построи тази пирамида, като задължавал всички египтяни да работят за него. И лошата слава на Хеопс е преповторена, освен от Херодот, Мането, египетският историк, който пише първата и единствена история на Египет, която ние ползваме по заповед на Птолемей. И Диодор също преповтаря тази лоша слава. От друга страна, в царските списъци Хеопс си присъства нормално. Не е заличено името му. И загадката започна да се разбулва от разговори с моя научен ръководител Олег Дмитриевич Берлев. Той, освен че ми е научен ръководител на дисертацията, имах голям късмет, като бях студент. Аз поради своя характер не обичах да ходя на лекции редовно. И за да се спаси от репресии, буквално, от администрацията, аз минах на индивидуален план.
И Виноградов, мой научен ръководител, ме свърза с своя приятел, с студент Берлев. Той не преподаваше в университета, седеше в института. Това е, може би, най-голямото име в египтологията, 20 век, в руската египтология, рускоязичната. И той ми казваше, отговор е пред вас, що са строени пирамидите. И викам, добре, кажи, ама те не казваха, те, моите учители бяха такива, никога не отговаряха на въпроси, а те пращат да четеш и после само ти наместват в главата. И после осъзнах, че отговор е пред мен и отговор е в книга на мъртвите. Най-важните глави на книга на мъртвите, които засягат, така да го наречем, духовната същност на човека, 300 Б, 64-та там и други, завършват с една дописка, че тази книга беше открита от царския син Джедев Хор, нали, в Хермополис. И всъщност Берлев после ми разкри, това е негово откритие, не е мое. Защото така е, ние сме продължение на линия, предшестваща учители. И той после ми посочи, вика, виж го жреца четец в втора династия, който в погребалния ритуал на царя е изобразен. Казва, и това са текстове, които са загубени в края на втора династия и след това са открити. И понеже са загубени, има нужда от стълба, за да се изкачи фараона до слънцето. А що трябва да се изкачи до слънцето? Сега тук има два момента. Първо, в четвърто хилядолетие нямаме слънце поклонническа религия. Тя е сега от началото на трето или може би от края на втора династия започва борбата за въвеждане на култа към слънцето. Но другият основен елемент е, че това е сливането на царя с баща си, което е описано и в текстовете. Имате предвид със слънцето? Със слънцето е негова отговорност пред всички поданици египетски. Тъй като всеки древен египтянин е бил част от тялото на царя. И царя спасява всички, т.е. подарява им вечен живот в качеството на част от своята плът, цитирам текстове на пирамидите. Обезсмъртявайки себе си, обезсмъртявайки своите поданици. И всички поданици в купом. Може да става в различно време, в линейното време, в което ние живеем, но и това е описано, между другото, в един текст, който описва смъртта на Менехе I Синухе, египетския роман Синухе. И там се казва, година 30, еди какво си, отлетя Бог в своя Ахет. Пирамидата е Ахет и Хеопсовата, първата пирамида, която се нарича Ахет, Ахет на Хуфу. Ахет е място, където живее Слънцето. Царят и господарят на Египет, Схатеп Айбре, това е слънчевата природа, не е тялото. Това е, бихме го нарекли душа, вечната природа. Тя е се възнесе на небето, при което плата на Бога, т.е. плата на царя, се смеси с плата на този, който я сътвори, съединявайки се с Йод. Йод е дума за баща на египетски, с небесния баща. Тази дума неправилно, всички по инерция четат Атон. И от тук неразбирането, какво се е случило в амарската епоха по-късно. Това, което е описано в този текст, се случва с когато царя трябва да се изкатери по стълбата, за да се слее със слънцето, защото като са загубени текстовете, които описват процеса на преход, когато се напуска човешкото тяло и се сливаш с баща си. Те имат нужда от друг инструмент. Стълба, да, но тук, да добавим, тук в момента виждаме тази пирамида, ромбоидната, Снофру. Снофру е оставил име си в три пирамиди, като последната е 105 метра висока. Тази на Хеопс е 146,5 била. Еми, ако съберем, и при това те са строени в различно време, от тези минимум 24 години, които той е управлял, виждаме, че усилието е голямо, но не чак толкова, защото ако съберем трите на куп, като усилията, то е много по-голямо от усилието за Хеопсовата пирамида, за неговия син. Но основното е, че когато се тази пирамида, тя е гаранта за вечността на целия египетски народ. Тъй като египтяните и в никакъв случай чужденците са част от тялото на египетския владетел. И когато сина на Хеопс намира текстовете в Хермополис,
след намирането на текстове, те продължават да строят пирамиди до края на Старото царство и след това и в следващата епоха. Средното, но вече с абсолютно, бих казал, традиционно ги строят. Има много загадки около пирамидите и те не са свързани с кой ги е построил, естествено, че египтяните. Значи не са дошли някакви, представете си, на стотици хиляди светлинни години от нас и първата им работа е да дигнат купчина от камъни. Ами как така сега? Значи те не са вред. Какви писмени сведения имаме за това кой как е построил пирамидите? Не са толкова много писмените сведения, тъй като в пирамидите на четвърта династия реално вътре няма такива пространни текстове, които да описват нещо. Странно е, че най-пишещия народ някакси не е обърнал внимание на това и не е описал целият този процес. Какво обаче обяснението? Обяснението може да е да употребя една дума, която без да всявам паника, езотерично. Всъщност това е част от тайно учение, което няма какво да се разгласява толкова много за непосветени. Но имаме, примерно, папируса намер. Наскоро беше намерен 13-та година и се описва как работи подчинените намер строителни отряди на пирамидата. И те не са толкова много хората, които работят тях. Имаме такива административни надписи от каменоломната отсреща. Значи пирамидата в Гиза, тези, които внушават респект, са строени с местен варовик. В подножието на пирамидата се изсичат тези камъни. Това е каменоломна, буквално, платото в Гиза. А по-съвършение за облицовката и за някои части, които трябва да се облицоват, се добива отвъд реката в каменоломите. И примерно за Хеопс там са работили 4 работни отряда. Ние така условно превеждаме думата египетската изот. Между другото, много интересно, означава екипаж. За древните египтяни в тази епоха идеалната форма на човешка организация е корабната организация. И те затова са били на екипажи разделени на изот. И те са средно по 900 човек, 4 работни отряда, които са добивали каменния материал. И след това е пренасан, нали, с плавателни съдове, с кораби от другата страна. До самите пирамиди? Да, пирамиди са на западния бряг. Всичко е на запад. Където е възможно, некрополите са на западния бряг, защото запад, представата за отвъден свят, имнет, думата запад и отвъден свят е една и съща за древните египтяни. И това не е кой знае какво усилие, защото ние имаме описание от новото царство за пренасяне на огромен каменен блок, който е с кораб 60 метра дълъг от каменоломните на юг, които трябва да бъдат пренесени. А как са стигали до пирамидите? Как са стигали до пирамидите? Значи първо имаме канал и пристанище, което води към самата пирамида. Имало е. И след като приключва строителната дейност, то е много важно, защото, нали, там трябва да бъде докарано мумифицирано тяло на египетския владетел. И това, тази практика с такива пристанища е през цялата египетска история, да си припомним входа на огромния карнакски храм също. Реката той не е построен на брега на реката, но там си има пристанище, защото се е влизало през канал. Египтяница царена купаенето на каналите, почват да овладяват реката още от 5000-летие. И другото, което е много интересно с пирамидите, наистина имаме загадка, ето некропола, като започнем първата пирамида, е тази на Джосер. В стъпаловидната пирамида в Сакара, некропола в Мемфис. И реално, като се огледаме в цялата околност, всъщност от трета династия, това е единственият внушителен монументален паметник пирамида. Къде са другите? Другите са... Това ли е загадката? Загадката е, че другите са полуразрушени, недостроени под пясъците някъде наоколо. Но първо да започнем с това. Първата пирамида е стъпаловидна и е правилно стъпаловидна. Сега казват, че е 6-кратно повторение на древната гробница Мастаба, нали, по-малко на 6 стъпала. Правилно е стъпаловидна, защото пирамидата е стълба. И тези 6 стъпала са много важни. Защо не са 3, както мавзолея на Ленин, да речем? Защо са 6? Той е внушен под влияние на един професор по стара история, Ростовцев,
е оказал влияние. И те са построили една малка стъпловидна пирамида в центъра на, на Москва. Това е влияние египетско. Ами защото има 7 нива, гробната камера е под пирамидата отдолу. И всъщност ние имаме тези 7 небеса, едно такова бавно изкачване, докато се отидеш и се слееш с Творец. 7 свята, през които трябва да мине. Ще ги наречем 7 свята или 7 такива нива. Помните ли, апостол Павел казва, аз знае един, който беше взет на третото небе. Нали, око не е виждал и какво си не е, за това, което е приготвено за... А тук те са 7. И ние имаме такива фалшиви врати, примерно в храмовете, където броим 7 врати. И тя е много важна, тая пирамида. Между другото и те първа трябва да се изучава. Да не говорим, че освен това пирамидата представлява град. Представете си пирамидален град. Тя е оградена със стена. Вътре си имаме храмови комплекси. Специално в Джосеровата има още една гробница, която не знаем какво е. Едни смятат, че е гробница на двойника. Може да е свързано с името. Но нас не интересува това. Тя е стъпаловидна. И изведнъж гледаме се наоколо къде са наследниците на Джосер, практически до Снофру, до пирамидите на Снофру. И тук се появява, това е загадка, която е уникално. Гонейм, Закария Гонейм, мисля, че 1950 година, мутае се там. Той не се мутае, той работи, той е страхотен, уникален египетски археолог. И той намира под пясъците една основина пирамида на един от наследниците на Джосер и започва разкопките. И стигат до гробната камера и тя е запечатана с печата на царя. И целият свят е превъзбуден, защото след гробницата на Тутанхамон, която е открита 1922 година есента, имаме шанс втори да се видим с древен египетски фараон в собствената си гробница. При това най-древният ще бъде, защото един от наследниците е Джосеф. Отварят вратата, влизат вътре саркофага с царския печат е запечатан. Капака на саркофага, аз настръхвам като го говоря, той е покрит с цветята и с венците, така както оставим при погребението. Капака тежи 2,5 тона. Докарват техника. Идва целият медиен свят тогавашен, доминиран от американските там вестници и всичко тогава, 50-та година, няма още интернет. И всички очакват срещата с най-древният възможен египетски цар. Повдигат капака и вътре няма никой. Няма го. Не може да бъде в друга гробница кенотаф. Нали? Те имат навика през ранното царство, това го проследяваме, царете си строят 2 гробници. Едната в некропола, в Сакара, особено първа династия, другата там, откъдето произлиза династията, района на Абидос. И тия гробници, те не са пирамиди още, това са древните мастаба, което прилича на пейка. Те се различават по нещо съществено там, където е тялото, където трябва да бъде погребано тялото в некропола в Сакара на Мемфис. На стелата е изобразен собственика на гробницата. Седи пред една маса такава, където са даровете. Има името, титулатура, всичко. А в празната гробница, там където е родното място, има само име. И сега на нас не е ясно, кенотаф празна, пуста гроб, защото в България, между другото, това е много важна тема. Във Варненския некропол имаме пусти такива гробове, които археолозите използват термина, нали, от гръцки кенотаф. За Египет е ясно. Кенотафа е където е името, там е празната гробница, а където е тялото, имаме изображение, що за да може душата да мине през изображението. Изображението е врата, себа на Египет. И да се върне. За да може да влезе вътре в гробницата. И да може да минава, да влиза и да излиза. А там се задвижва само света на името. Нали, се произнася името, се задвижват невидими сили и той получава в отвъдното всичко необходимо за живот. А в случая, тук на този наследник на Джосер, това е некропола в Сакара, всичко е наред. Имаме и саркофага, обаче вътре го няма. И почва да кънти в главата ни. Този разказ, който е един късен, много, много късен разказ, вече от времето на Птолемеите, че богове са живели на земята до края на трета династия някъде, докато е бил жив Имхотеп. И като заминават, го взимат със себе си на небето, той хвърля
наставлението за строителството на храма, че има нужда да се строят храмове, защото като са боговете между нас, няма нужда от храмове, срещаш си Бога на улицата и си говорите с него. Аз така малко го разказвам за пред деца, но като ги няма, имаме нужда от храма като телефон на палата. Обаче, като говорим за първата пирамида, и тук въпрос е дали пирамидата е гробница. Тази Джосеровата е гробница. Обаче, такива стъпаловидни пирамиди, малко хора обръщат внимание на това, се появяват из целият Египет, не само в некрополите. И наистина появяват се, защото има нужда от стълба да се ходи нагоре. И отиваме в некропола вече, в тази Хеопсовата пирамида. Тя е уникална, уникалността на Хеопсовата пирамида се не толкова в строителството, всеки вика, даже започват как са повдигнати тия камъни, ами повдигнат се по някакъв начин. Ако се направи разрез на пирамидата, може да се види как е възможно да бъде построена първо едната част, половинката, и до средата, там където е гробната камера, да бъде изградена и след това да се затвори пространството. Обаче названието на Хеопсовата Ахет Хуфу, като място, където живее Слънцето, с което се поставя начало на една голяма епоха, не само царя ще бъде в Ахета, след края на трето хилядолетие всеки отделен египтянин ще влиза в Ахета, собствения Ахет, за да се слее с Твореца и от това единение да си спомни, че между тях няма. А Хеопсовата пирамида гробница ли е? Гробница е. А защо не е открит мумия? Еми той тук, аз ви казвам, дигат капака, няма никой. А цветята са върху саркофага. Къде е, не знаем. Не, а сигурни сме, че е строена за Хеопс? Сигурни сме. Откъде? Ами, първо името на Хеопс, ясно е, че го имаме. Имаме намерени са ладиите на Хеопс около пирамидата. Едната ладия седеше съвсем доскоро, музея на ладията беше залепен за стената на пирамидата между Хеопсовата и Хефреновата пирамида. Освен това, в района на пирамидите са разкопани гробищата на починалите строители на пирамидите, които са били там. Какво знаем за тях? Първо знаем за тях, че не са роби. Значи, цялата тази митология, че в Египет има повсеместно робство, тя проистича от едно неправилно превеждане на един термин – хему. Робовладение в Египет има чак след 1550 в епохата на Новото царство. Когато Египет се превръща в световна империя, тогава има потоци пленници от чужбина, които наистина работят като роби. Второто, което знаем, че доста добре са се грижили за тях и са получавали много голямо удоволство, смисъл храна и напитки, която включва естествено бира и хляб, зеленчуци, месо и така нататък. Другото, което знаем, е, че знаем името на строителя, на човек, който отговаря за постройката, Хемиуно, който е бил и между другото роднина на Хеопс. Знаем, че е Хеопс, защото две от жените му са погребани до пирамидата. Там са им гробниците. Знаем, че е Хеопс, защото ето там се вижда музея някогашния на ладията. Това бялото петно, което е на Хеопсовата пирамида на екрана. Знаем, че е Хеопс, че е гробница, защото до нея се намира и гробницата на любимия му син, този Хефрен, който след това ще издигне другата голяма пирамида до него, който все още не е бил наследствен принц и той като баща се е погрижил за него и му е построил една гробница, много такава симпатична. Знаем от предмети от пирамидата, които се намират между другото и в различни музеи. Аз лично даже съм участвал в свидетел съм на намирането на един жертвеник от пирамидата с името на Хеопс, който сега се, слава Бога, описан вече и се пази в Ермитажа. Защото голяма част от откритията ще бъдат направени в фондовете на музеите, където всичко е нахвърляно и не се знае какво има там. Освен това имаме и разказите, нали, че за него е построена тази гробница, като се започне от Херодот, но той разказва и небивалици Херодот, защото той говори това, което улицата говори, а не което говорят писмените свидетелства. Обаче Мането, който пише историята на Египет, той ползва библиотеки египетски, той е египетски жрец.
Освен това, той Хеопс не е митична фигура, той присъства в къде се... Имаме го в списъка в Сакара, царския списък в Туринския канон, Абидовския царски списък, Мането, който пише египетската история и така нататък. Нямаме съмнение за това, че е гробница на Хеопс. На мен се иска да коментирате книгата «Боговете на новото хилядолетие» на Алан Алфорд. И как да я коментирам? Прегледах я. Не бих положил, не бих отделил време да я чета. Сега, издаден е, за да се направи бизнес. Той самия е написал за това. Добре, професоре, как ще обясните математическата точност до сантиметър, с която къде? Са строени? Те не са разполагали с компас. Как така, с такава прецизност са ориентирана? Те са такива добри, познават небето, разделили са го на 36 ли веха, 38 декани, например. Едно уникално нещо. Когато Слънцето залязва, звездите, които изгряват. Така са описали деканите и качества на хората, родени във всеки декан, че и до ден днешен е вярно. Те познават от хилядолетия и не само нашите хора в Египет. Въобще древния човек много добре познава това, което се наричаме астрономия. Гюбекли Тепе, ако отидем. Там пък кой го е строил? Нали? Хора са го строили, естествено. И освен това е това, което виждате. Има съвършенството. Хеопсовата пирамида, наистина, като влезеш вътре, е съвършена. Аз не се очудвам на това как така са прилепнали всички блокове, ме от тежеста си са прилепнали. И не можеш да прокараш нищо между тях. Вижда се празно пространство в Хеопсовата пирамида, което не е изследвано. Има ли някакви хипотези? Къде е това празно пространство? Еми, то е видяно с специална апаратура. А, това вътре? Вътре, вътре да. Камера. Вътре, да. Камера, защото аз понеже гледам и картинките и те отгоре, нали знаете, че е било противосамолетна, площадка за противосамолетна отбрана, затова е махнат върха на пирамидата. По-лесно са сложили там това, което трябва да обстрелва самолети, евентуално, ако летят. Не знаем за какво. Ако става дума за проекта Уплата, ако ме питате, значи този проект е от началото на 90-те години беше намерено вътре в пирамидата камера, пространство или някаква зала, до която няма достъп. И до там отива един тунел, примерно около 25 на 25 сантиметра. И беше направено едно такова компютърче, което самоходно стигна до едно като врата. И там дори има един метален гвоздей, който е забит в хода. И аз помня, 93-та година в Оксфорд бяха пристигнали и ни го демонстрираха този оплат. Аз тогава просто имах щастието да бъда там. И след това усъвършенстваха системата и се направи дупка в скалата. И се оказа, че наистина е врата в камъка. И беше прокарана камера, която да обходи помещението. На една от стените има надпис в иератика, значи в бързописа с червено мастило, ама той не е някакъв такъв специален, както са надписите по-късно в пирамидите и в гробниците, не е някаква записка. И сега проблемът е, че по някаква причина и този входа към тази зала е закрит. Той може да е закрит, просто да изоставя, не че не им трябва. Може да е... Има теории, че има такива кухи помещения, нещо разтоварваща функция. Не съм специалист, строителен инженер. Може наистина някой камък всъщност да се отмества и да се влиза вътре, но каква е била целта? Значи няма книги, не е библиотека. Това не го виждаме вътре. Тя тепърва ще се изследва със съвременна техника пирамидата, защото тя наистина е уникална и да се даде отговори на всички тези въпроси, но пирамидата си е гробницата на специално тази на Хеопс. А защо коридорите са били толкова тесни и ниски? Еми, защото то не е място, то не е храм, в който да влизаш и да излизаш. В този смисъл няма нужда. Просто се пести пространство. А как е внесен саркофага? Трябва да ви начертая. Представете си както е пирамидата, направете разрез. Представете си, че едната част е построена догоре, а другата само до нивото на гробната камера и тя се изгражда в
внася се саркофага и тогава се дозалепват останалите и се затваря пространството. На финала на нашия разговор, да. Как да завършим това интервю? Да завършим с това, че аз смятам, че пирамидата е в нея вградено езотеричното познание на египтяните, което е свързано с смесването на плата на Бога, т.е. на царя с плата на Твореца. Защото това е описано в текст. И всичко останало са конспиративни, непотвърдени теории. Другото, всичко останало... Аз се чудя как не се е намерил някой българин да ги продаде вече тия пирамидите. Пирамидите продават. Ето сфинкса го виждаме и той ще ни нашепне истината един ден. Много ви благодаря за това интервю. Да. Моля. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.